Политически коректни позитивни приказки. Епизод 17. Врана и лисица. Веднъж една врана от китния квартал Филиповци си намерила парче сирене. Всъщност не си го намерила, а го получила като награда, задето е гласувала с определен номер на евроизборите. Всъщност то не било сирене, а имитиращ продукт от палмово масло, но враната не го знаела, защото във Филиповци, ако прилича на сирене и се яде, значи е сирене. Тя захапала парчето и кацнала на едно дърво да си го хапне. Не щеш ли в този момент отдолу минала една лисица? Ау, каква си хубава! Колко приятен тен имаш! Какви хубави форми! Хайде да ми попееш малко! Враната по принцип пеела на околовръстното за по 5 лева, ама вече не искала да го прави. Още повече мъжът й влязъл в затвора и тя си намерила по-достойна работа като хигиенистка в мол. Така че не реагирала. Лисицата всъщност нямала предвид такова пеене, а просто искала враната да си отвори устата, за да изпусне сиренцето. Очевидно нямало да стане с хвалби, а пък не бивало и с заплахи, за да не вземе птицата да отлети и после иди го търси сиренцето. Но лисицата, както можете да се досетите, била хитра и намерила начин. Тя извадила една музикална уредба и пуснала новия хит на Фики Стораро "Беше обич". Враната не се сдържала, изграчила от кеф и сиренцето паднало на земята. Лисицата веднага го грабнала и го сложила в плик за доказателства. Всъщност тя била агент на ДАНС, а сиренцето било белязано. Прокуратурата се задействала, осъдили враната, купувача на гласове, както и производителя на сиренето, защото то не само било имитиращ продукт от палмово масло, ами и самата палма била от генно модифицирана соя. Край на позитивната приказка.